Е, там е върха. И отиваме там към хижичката. А ето какво сме минали. Здравейте, приятели! В момента се намираме на Хиджалеко и ще направим поход до върха на Черни връх. Здравейте! Аз и Мария с нас. Сега хапваме супичка и киноа. Тежко изварена киноа. Това е червена и черна. Вижте колко интересно изглежда. Много е яко. Много е вкусно. Хареса ли ти? Много. Ти е На тебе? Да, с брат. Тя си е моя. Хубава. Нашия поход започна и сега ще засечем за колко време ще стигнем догоре. Виждате, имаме доста път, даже не се вижда върха от тук, но ние продължаваме. Махнах им. Спокойно, най-ново се пребия. Вече сме почти горе. Виждате каква гледка се открива пред нас. Ще ви кажа. Много яко. Само на половин час от София. После на връщане ще снимам почти цялото слизане да ви покажа колко е готино. И не виждам бяло хлеб там. После горе ще видим. Не слизане пак ще видим. И супер яко. Много си кефа. Ти какво мислиш? Уау! Приятели, сега с катери по морените е супер сцепено. Много яко. Виждате как изморително си минаваме по моренките. Супер яко, обаче аз много скефа да минавам по такива морени. Най-ново си чупа камерата. Ето вижте Мария, тя хитрува по пътеката. Аз по камъните няма да се накарам. Ще заобиколя камъто тук, специално за този влог. Най-ново се пребия. Спокойно. Аз съм професионалист. Вижте. Е, там е върха. И отиваме там към хижичката. А ето какво сме минали. Много яко. Продължаваме напред. Тия гигантски морени. Гледайте какво става. Изкачването на планината беше изключително приятно изживяване, беше супер готино, много свежо, въздуха беше много чист, изключително тихо. Но както виждате, тези облаци покриваха въобще достъпа на слънцето до нас и беше малко хладно. С изключение на това, че когато се качихме горе, всъщност изгря тежко слънце, изгорях много зверски, но имайте предвид, когато ще ходите на планина, вземете си задължително някакво яке или някаква дебела буза или одяло, дори да го ползвате само за излет, и слънцезащитен крем, защото горе печеше много тежковица. Майка! Спяхме. Стигнахме. Вижте, тук всички хора са погинали и си чуват. Това е хижата. В момента сме на Черни връх. Стигнахме. Само почивка. Малко ще ви разведа да видите за какво става въпрос. Супер яко. Хапваме бобец. Обаче не го ям с хляб, ами с оризовки. Oh, damn view, boy! Wabarinya Murundo. Wabarinya ti. Майко! Направихме си супер яка разходка и сега тук си почиваме на хладно. Много яко. Просто гледката е супер яка. И много приятно. Сега ни предстои да слизаме надолу, докато не стигнем там долу.
преди това ще ви покажа всички такива готини гледки. Сега ще тестваме, драги приятели, ще тестваме това фризби. Може да малко да подуха вятъра, ама някакво направиш. Това фризби, искам да видя как хвърчи. Интересно ми е дали ще връкне добре. Мисля. Вижте ме ли там снима. Там е хижата, където хапвахме и гледате. Колко яко. Почна да захладнява и тръгваме надолу. Мене даже избързна надолу, защото е студено. Обаче трябва да се жертвам за влога. Вижте как се вижда София яко надолу. И сега тръгваме надолу, ще ви взема с мен доколкото мога. Да видим докъде ще издържа с камера, тъй като на доста места ще трябва да си ползвам ръцете, да слизам по тия камъни. И изгорях тежко. Но все пак, въпреки че е хладно в планината, слънцето е супер силно. Става щонка. Това ще бъде всичко от нас, от този влог от Витоша. Надявам се, той ви хареса. Ако така, струшете лайковете и коментарите под клипа и кажете какво очаквате да видите. Аз бях Ники Чоне, специално за вас. Чао, чао! Чао!